Доставка от България до Русия вече не е главоболие. Много хора се страхуват да не изгубят пратката си, да заседнат на митницата, да чакат доставката на товар от България 3 месеца или да се сблъскат с конфискация, и не без причина хаосът цари. Ситуацията се променя, когато в действие влезе куриерска служба с алтернативна логистика и установени маршрути за експресна доставка от България. Здравейте! Аз съм Алексей Антонов, основател на международната логистична компания Time Saving Machine. Нека разгледаме подробно как точно работи доставката от България до Русия през 2025 година. След 2022 година да се поръча доставка от България до Русия стана практически невъзможно. Международните куриерски гиганти DHL, FedEx, UPS и ТНТ прекратиха дейността си към Русия. Санкциите удариха милиони хора и в двете страни – емигранти, роднини, които искат да изпратят пратка в Русия от България, предприемачи, на които са им нужни части и оборудване, както и обикновени купувачи, търсещи стоки в магазини в България. Ситуацията се влоши от банковите ограничения. Руските карти не се приемат в чуждестранни онлайн магазини, а преводи са невъзможни заради изключването от системата SWIFT. Хората започнаха да се обръщат към частни превозвачи, много от които не дават гаранции, не оформят документи, нарушават срокове или изчезват заедно с товара. Пратките се губят, задържат се на митницата, а понякога изобщо не напускат страната на изпращане. Всичко това създаде усещане за безизходица, когато простото изпращане на подарък или необходима вещ се превръща в лотария. С една дума, логистичният отдел на куриерската служба Time Saving Machine направи невъзможното възможно. Представи си, че трябва да изпратиш пратка от България до Русия. Не след месец, не, може би ще пристигне, а бързо и надежно. Куриери взимат пратките както от София, така и от малко провинциално градче и вече след 2-5 дни те се доставят до вратата на получателя във всеки населено място в Русия. Това наистина работи. Куриерът идва при изпращача, взима товара за доставка до Русия. Ние използваме проверени маршрути през приятелски държави и собствени агенти, за да организираме експресна доставка от България до Русия. Митническите документи оформяме вместо клиента, помагаме да се купи стока в България с доставка до Русия, ако клиентът не може да плати в чужда валута. А ако товарът е особено ценен, електроника, документи, лекарства, го изпращаме чрез персонален куриер, който доставя лично по целия маршрут с предаване в ръце на получателя в Русия. Всичко е прозрачно, спокойно и с човешко отношение. С юридически и физически лица сключваме договор за услуга и осигуряваме персонален менеджер.